Неделята ни отведе към тихите зелени склонове на планините Севен, където посетихме православен манастир с френски монаси. Истинско убежище на тишина, мир и простота. Участвахме в вечерното бдение заедно с група местни французи, а братството ни прие като скъпи гости. Обядвахме всички на една голяма маса, без меню, без цена, само споделена трапеза и дарение според сърцето. Това място, в което досега не беше стъпвал българин, ни остави усещане за дълбока духовност. След обед потеглихме към бамбуковата гора от 19 век. Потопихме се в сенките на високи бамбукови стъбла, японската градина и долината на Дракона, които изглеждат сякаш откъснати от друг континент. Паркът е частно имение и до днес се поддържа със същия дух на отдаденост. По стените на старите сгради отново видяхме табелките, отбелязващи нивото на големите наводнения. Малки свидетелства за бурното минало на този иначе мирен район.